Акумулатор 12 волта, 74 ампер час. Да видим дали е 12 волта. 12,76. Инвертор 1500 ватт. От 12 волта правим 220. 220 подаваме на частотен инвертор. Киловат и половина. 3 по 220. Електродвигател. Трифазен. Включен в триъгълник. Киловат и половина. Ясно дали се вижда. И сега включваме инвертор. Включваме амперметър. Това е консумация само на инвертора. От тук отиваме и включваме частотния инвертор. Това е херците. Шест, 7 херца. Двигателът бавно тръгва. Да, има два маховик. Един маховик от автомобил Форд и шайба, която е огромна и е също маховик, около 5 кг. Бавно набира. Вече 17 Hz. Напрежението 12,4. Амперите са 8,9. Вход. Изхода ще видим след малко. Вече 25 Hz. Увеличаваме още малко. Входно напрежение, входно, ток входен, 11 ампера. Честотата е вече 50 Hz. Наближаваме. Мотора се развърта все повече. Hz. Мотор е 900 оборота. Номинално. Да видим какво стана с консумацията. 12 волта, 7,15 ампера. Да видим на мотора какво отива. На изхода на частотния инвертор. Виждаме, че имаме 2,2 ампера. 257 волта на фаза. 50 Hz. Смятайте мощността. Какъв ток тече тук. Какъв ток е на входа. 12,42. 7 ампера. Трябва да отбележа, че в момента генератор е на празен ток. Пардон, електромотор е на празен ход. Само шайбите и маховите. Няма товар.
257 волта, фазно напрежение, 50 Hz, 2,2 ампера. Благодаря.